Дявола няма да го граби. Словото на моя Бог. Аз съм благословен. Кажи го суверено сега. Да, аз съм благословен в името на Исус. И всяко Божие дете казва амин и амин. Нека отворим нашите Библии на първо послание на апостол Йоан, 2 глава, където ще прочетеме само 2 стиха. И след това, разбира се, ще прибавим и още, но това да бъде началото в 1 Йоан 2, 15-17. Не любете света, нито каквото е на света. Ако люби някой света, в него няма любов към Отца. Защото всичко, що е света, похота на плътта, пожеланието на очите, щеславието на живота, не е от Отца, но е от света. И света преминава и неговите походи, а който върши Божията воля, пребъдва до века. Амин. Света преминава и неговите походи и всичко към това, към което се стреми, което обича, но който върши Божията воля, пребъдва до века. Слава да бъде на нашия Господ. Какво означава света? Когато Библията употребява тази дума, има ли предвид хора и сгради и всичко останало? Да, но най-вече системата наречена свят, която е насочена срещу Бог, изкривява Божият стандарт, вори хората в посока далеч от Бога, и това Библията нарича свят. И може да включиш всичко вътре. И всеки път, когато се употребява този термин, това означава дяволската система. Никога не забравяй, че княза на този свят е дявола. И целият свят, пише Библията, лежи в лукавия. Целият свят лежи в лукавия. Така че, когато Библията говори за свят, говори за едно дяволско царство. Слава да бъде на Господа, това царство преминава. А който върши Божията воля, пребъдва до века. Или той не се поклаща, той остава. Библията не говори за края на тази система свят. Ако нямаш информация, не я търси някъде другаде, но отвори книгата Откровение и прочети какво ще се случи с всичко. Падна Великия Вавилон, който символизира тази система. Падна и изчезна и няма помен от нея. Божието царство ще настъпи. Ще дойде време, когато всяко коляно ще се поклони от земли, небесни и подземни същества. И ако тези неща сега не изглеждат някъде в далечно време, твърде скоро ще се появят и всичко, което става около нас, е доказателство на това, че светът преминава. И всичко това, към което се стреми, което обича, губи постепенно значението си. Понякога става смешно, когато минат години след това. И ако се върнем в миналото, ще видим колко неща тогава са имали значение и са били важни за хората. Но днеска никой не се стреми към тях. Да, и тази спирала продължава да се движи. Хората обаче винаги са изправени пред този избор, както говори тук Йоан. Дали да се стремим към света и това, което той обича, или да избереме да живееме по Божията воля. А който върши Божията воля, пребъдва до века. Амин. За любовта към света Библията отделя много място, особено Новия Завет. Има толкова много послания. Това е понякога предизвика Божите хора, защото, знаеш, ние живеем в този свят. И както каза Исус в онази молитва, как се моли: Господи, знам, те ще живеят в този свят. Не те моля да ги вземеш оттам. Ти и аз оставаме тук, но какво да ги пазиш от лукавия. Никога не забравяй, че ти като Божие дете имаш тази способност или ти си под тази протекция да бъдеш запазен от лукавия. Може да си в Неговото царство, обаче да не живееш под Неговата власт. Амин. Божите хора често пъти казват: толкова сме забъркани с този свят, толкова сме изкушени, толкова сме като че ли във всички тези неща, че не можем да излезем оттам, не можем да се запазим. Когато Библията казва не обичай света, тя има преди това, че ние не трябва да бъдем
привлечени от това, което света цени, което уважава, към което се стреми. Не трябва да бъдем посветени на това. И виж, Библията никога не говори така просто за нещата, без да дава алтернативата. И както в случая, Йоан казва, вместо да стремиш към този свят и да го харесваш, я се посвети на волята на Господа. Махни тая система свят и живей това, което Бог е казал. Не това, което хората мечтаят, не го подражавай, не разменяй душата си, спасението си за глупави неща, които нямат стойност. Да, може да изглежда страхотно и особено когато се сложи на плакатите или когато вървят като реклами, всичко изглежда като рая. Колко от вас знае, че много от тези реклами са чист монтаж? Нали? Отпред стои един, зад него има едно красиво море, което се плюска. Всичко е нагласено. Да не мислиш, че той отишъл на Карибите и там са го сняли. Не, просто ти си обекта на тази атака. По същия начин дявола предлага този виртуален свят на хората и те започват да го харесват. И започват да го желаят. Но Господ казва, отрезвей за това и се посвети на мене. Апостола обобщава нещата в 3 сфери и аз съвсем накратко ще ги спомена. Първо казва, не обичай света, след това не прави това, което света цени. И той го обобщава в 3 сфери. Похота на плътта, пожеланието на очите и щеславието на живота. Това може да бъде тема за доста размишления, нали? Тези 3 неща. И всъщност тя няма време да говоря за това, но когато дявола изкушаваше Исус, той го изкушаваше по същия начин в тези 3 области. Йоан ги събира, концентрира нещата, за да ни покаже дяволската стратегия. Похота на плътта, това са нечистите желания от стария човек, от падналата грешна стара природа, които все още живеят в нас и ако ние не се справим с тях, рано или късно ще ни доведат и до греховни действия. Похота на плътта. Плътта винаги се стреми към нещо, което е далеч от Бога. Може да четеш апостол Павел, той ги обяснява много добре нещата. Той отделя много в Римляни за това. Като казва, че плътта винаги желая противното на духа. И ако мислиш, че тя един ден ще се съгласи с духа, ще прегърнат заедно и ще кажат, нека да вървим заедно по този път. Не, там е заробено това желание. И ти и аз трябва да се справим с него. Слава да бъде на Бога. Добрата новина е, че щом сме минали на Христова страна и Той е сложил в нас своя дух, ние имаме тази сила и способност да го направим. Никога не си казва, аз съм жертва на обстоятелствата. Не, обстоятелствата трябва да бъдат жертва на твоите действия. Ти си там, за да ги промениш. Така че когато говори за похота на плътта, той говори за всичко това нечисто, което дявола успява да вземе, да експлоатира, да го използва срещу нас и след това да ни клевети и да се става пред всемогъщия Бог и да казва, виж го този, пак се провали, пътта му взе надмощие. Но Господ е на наша страна. И когато види твоето и моето желание и стремежени да се справим, Той ще ни даде сила да го направим. Другото е пожеланието на очите. Желание, да го кажем така, желание за всичко, за което Бог казва не в Божието Слово. Пожеланието на очите. Какво означава пожеланието на очите? Всичко това, което Бог е казал не. Павел стига до големи дълбочини и затова Петър казва, той говори някои неща, които са мъчни за обяснения, които науки и необразовани човеци започват да изопачават. Нали? Той казва така, има един момент, когато дявола, аз ще го перефразирам да бъде разбрана по-лесно, взима Божия закон и вижда там какво каза Господ. Това не прави, онова не прави, нали, в закона. После Бог като обявява какво обича и какво не обича. И взима всичко това и започва да мотивира хората да правят точно срещу Бога, срещу Неговата воля. Взима повод от закона, нали? Той Павел го каза така,
Греха взе повод от закона и започна да го използва. Защо? Защото Бог каза не пожелай. И като каза Бог не пожелай, дяволът започна да кара хората да пожелават. Нали? И това е във всяка област. Така че във всяко едно от тези неща ние или се покоряваме на Господа, или не се покоряваме. И накрая щастливието на живота. Това е, понякога е трудно разбрано, но с две думи това е да се стремиш да бъдеш независим от Господа. Или да приемаш слава не от Него, да приемаш слава от този свят. И да живееш арогантно и да кажеш на Господа, гледай си работата, ти си управлявай вселената, аз си управлявам моя свят. И те хората стигат до този момент, нали? Особено когато някой е по-издигнат и по-силен. Три прости неща. Затова дявола отиде при Исус и му каза, виж, целият ти този копнеш да помогнеш на света, ще бъде задоволен. Как? Падни и ми се поклони. Падни и ми се поклони. И аз ти давам този свят. И какво Исус не му каза, той света не е твой, за да ме го дадеш. Не, той съгласи с него, защото целият свят лизеше в лукая. Само, че каза така, на Господа твой Бог да се кланеш и само Нему да служиш. Дявола си каза, че Исус ще бъде хванат в това. Ако не в другите неща, ще славето на живота. Той иска да стане цар. Четеме Исаия, че той ще стане цар. Четеме Стария завет, че той ще управлява завинаги. Ето, нека му дадем този повод. По същия начин действай с нас. И как отговаря Исус? Писано е, дяволе, писано е. Така. Сега минаваме на другата страна. Волята на Господа. Каква е волята на Господа? Писано е. Волята на Бог е записана в Божието Слово, нали? То както сикаш с нещо, нали? И си казваш, да, знам, че е така писано, обаче не може да мине метър, нали? Колко от вас е шофьори? Колко път си кажеш, знам, че тук има ограничение 90 км в час, обаче не мога ли да мина с 140? Няма камера, няма полиция, няма нищо. Знам, че законът е такъв. А обаче то можем да го нарушим. Дай да го нарушим, нали? И така, голяма част от Божите лица разсъждават така върху Словото. Писано е, знаем го, обаче нека да и този път да минем покрай него. И то започва да ти става навик, нали? Божията воля е изявена в Неговото Слово. Тази воля, която е описана тук, до голяма степен е в основата на всички съвременни конституции. Говоря сега за закона на Бога. И разбира се, християнския морал е бил в основата на тази цивилизация, която те наричат християнство, която днеска вече започва да се видоизменя, да става нещо като New Age или нещо различно, всички вътре. Започва да привлича хората не с този Божий закон, който е в основата на всичко, но с свободата хората да вършат каквото си искат. И вие ще видите, финал на всичко ще бъде един нов ред, един нов морал и така нататък. Както преди време написа Дерек Принс в една книга. Хуманизма е предшественик на Антихрист. И това рано или късно се случва, нали? Хората казват, да бе, той християнския морал е страхотен, обаче ние минаваме над него и започваме да даваме възможност на всеки човек. Махаме ограниченията и Божията воля е потъпкана. И там застава Божия човек, който е своите битки всеки ден. От една страна трябва да опази вярата си, от друга страна да се справи всички тези предизвикателства. И когато ти и аз знаем Божията воля, това е чудесно, нали? Това е чудесно. Всъщност Библията, всеки път, когато говори по този повод, има предвид следното, че когато човек се интересува и търси Бога, той няма начин да ни намери как да се запознае с Неговия закон. Даже е длъжен да го направи. Защо? Защото си приел Христос, приел си го за личен спасител, уважаваш Неговото Слово, готов си да го следваш. И сега съм избрал 3 неща, които ще ни помогнат да ходим в Божията воля. Няма да говоря въобще каква е Божията воля за отделни неща в живота ни,
Защото това е много сложен въпрос, нали, за някой. А Божията воля да се омъжа, да се оженя. Кой е човека, който Бог ще ме изпрати, а и после си казваш, ами дали не е от дявола това, дали не е от Господа, нали? И така минава времето и се чудиш от дявола ли, от Господа ли, от дявола ли, от Господа. И Божията воля в много от случаите е изявена директно тук в Словото, да има неща, за които ние трябва да имаме лично, разбира се, откровение за Божията воля. Няма да говоря за това специално. Сега, ние трябва да бъдем освободени от тези три неща, пожеланието на очите, щеславието на живота и пълнота на плътта, за да можем да се фокусираме върху Божията воля. И винаги става така, трябва нещо да бъде отхвърлено, и затова Павел казва, съблечи стария човек и облечи новия. Отхвърли тези неща и се фокусирай върху Божията воля. И може би най-важното е всичко да предаваме на Господа пътя си, да предаваме нещата, които се случват, да ги донасяме пред Него и да оставяме Той да извърши по-нататък това, което очакваме. Псалом 37:5: предай на Господа пътя си и уповавай на Него, и Той ще извърши очакването ти. Амин. Предай на Господа пътя си и се довери на Него. Хората понякога в страха си да не нарушат Божията воля, се толкова се парализират, че Бог нищо не може да направи с тях. Това е другата страна. Знам онази история за моста на Сан Франциско, между Сан Франциско и Окланд. Не знам, вие си го виждате, той е едно от най-големите чудеса на техниката, но те казват така, защото е много висок този мост. И като започват да го строят го с хиляди хора и всеки ден дават жертви. Всеки ден някой пада във водата и понеже е много високо, умира. И работата толкова бавно се движи, че няма никакъв шанс да спадат срока. Тогава някой решава да сложи отдолу една мрежа, така че ако падне някой, мрежата да го хване и да не се нарани. И тогава производителността се покачва може би 10 пъти. И мостът започва да се строи много бързо. Защо? Защото хората знаят, че има кой да ги хване отдолу. За колко неща Словото Божие ни казва, че ако не се покорим на Бог и предадем себе си, Той ще ни научи какво да правим. Той ще ни омъдри. Той ще ни помогне. Попадаш в ситуации, за които като че ли няма отговор, но предадеш ли пътя си на Господа и уповаваш на Него, Той ще извърши очакването ти. Няма значение колко са велики или колко са малки целите. Всъщност, трябва да се научим да се доверяваме на Бога първо за малки неща, за най-обикновени неща, за да дойде време да се доверяваме и за по-големи. То е като едно училище. И Бог никога няма да ни довери големи неща, големи очаквания, ако не се справим с малките. Амин. Нека да добавя и това. Той не прави компромис с тази система, нали? Да каже, айде да го пуснем, както на времето беше така. Той има и само двойки, обаче събират си там учителите и виждат, той 2-3 пъти остава. Айде да го пуснем, да му дадем шанс на момчето по-нататък. Нали? То Бог не прави така. Винаги не връща пак на изходна позиция, отново на изходна позиция. Защо толкова вярващи, дори след 20 години пак са на същото ниво, когато са повярвали? А други съвсем бързо се движат напред. Предай на Господа пътя си, довери се на Него и Той ще извърши очакването. Номер 2. Една от тайните, които апостол Павел споделя тук в 1 Тимотея 6:6. Благочестие с задоволство. Да живееш в задоволство от това, което Бог ти дава. И ако Павел говори за тези неща, той говори на хора, които също са били повлияни от онзи свят. От пълнота на плътта, пожеланието на очите и щеславието на живота. Знаем, че никой не намира удовлетворение в това. Дори колкото повече има, иска повече. Както казва онзи мъдрец в миналото, очите никога няма да се наситят.
колкото и да има, тя никога няма да се наситят. Няма задоволство в това. Ако ходиш по дяволските цели и изпълняваш неговата стратегия, ти винаги ще бъдеш дълбоко наранен, отчаян и никога няма да си удовлетворен. Словото Божие казва задоволство, което означава да си в онова състояние, когато да предадеш на Господа нещата и да си доволен от това, което става в живота ти. Задоволството, благочестие със задоволство е голяма печалба. Да се, това е условно, но това си е принцип. Ние никога няма да имаме мир в себе си, ако не сме доволни от това да се покорим на Господа. Най-много хората са манипулирани от демоните чрез недоволството. Тук се създаде цяла категория хора, така наречени хейтери, което означава хора, които мразят. Какво мразят? Всичко. Всичко. Просто мразят. Няма значение кой е на власт, кой не е на власт, няма значение какво ще стане, просто мразят. И продължават да мразят, нали? Недоволство. И те така се раждат. Разбира се, това е написано в Словото Божие в последни дни. Той каза, хората ще бъдат такива. И много от нещата, които изрежда за последно време, са свързани точно с това недоволство, непрестанен бунт. Хората сега имат много повече, отколкото някога са имали. И много повече възможности, отколкото някога са имали. И много повече удоволствие, отколкото някога са имали. И всичко това пак отново поражда недоволство. Защо? Защото дявола е същия. Дявола е същия. Обаче слава да бъде на Господа, и Исус Христос е същия. И вчера, и днеска, и завинаги. Когато си във волята на Господа, това довежда винаги задоволство. Не знам дали си го опитвал, обаче дълбоко в тебе Святия Дух носи този мир, защото знаеш, че си във волята на Господа. Може да не си на място, което изглежда прекрасно, може да не си в такава позиция, но дълбоко в себе си усещаш това задоволство, нали? Слава да бъде на Господа. Доволен съм, каза апостол Павел, във всяка ситуация. Научил съм тайната да бъда доволен. Амин. Ако не се научиш да си благодарен на Бог за малки неща, никога няма да стигнеш до големе. И Павел пише в Римляни 8, 27, 28. Този, който изпитва сърцата, знае какъв е ума на духа, защото той ходатайства за светите по Божията воля. Но знаем, че всичко се действа за добро на тия, които любят Бога, които са призвани според Неговото намерение. Амин. Нека си спомним сега апостол Петър, Деяния на апостоли, 12 глава. Окован спи между войниците с една цел да бъде екзекутиран вероятно на следващия ден. И то е трудно разбираемо. Как може той да спи? И ангелът дори започна да го бута. Трудно може да го събуди. Човек е до такава степен си е отпуснал в ръката на Господа, защото знае, че е волята на Бог. Знае, че това е Божието желание. Знае, че каквото и да е, Бог е там. Амин. Какъв беше резултата? Бог го избави свръх естествено. Така че задоволството е нещо невероятно. Задоволството да се научиш, когато стоиш в ръката на Господа в Божията воля, да се оставиш в Неговата ръка и да се радваш на Неговото присъствие, е едно от най-чудесните неща на този свят, нали? Нищо друго не може да ти го замени. И на трето място, този мотив на любовта, това, което ни тласка да живеем. Словото Божие винаги е категорично, че най-важното, а особено този апостол Йоан, а най-важното е това взаимоотношение на любов. И затова Йоан ще каже така, мотива трябва да бъде любовта. Йоан 13:35, по това ще познаят всички, че сте мои ученици, ако имате любов помежду си. Амин. По това ще познаят всички, че не сте мои ученици, ако се хапете и дразните един друг и клюкарсате един за друг. Всички ще познаят, че не сте мои ученици. Няма нужда да им казвате. По това ще познаят, че сте мои ученици, ако имате любов помежду си. Първо Петро 4:8, преди всичко имайте усърдна любов помежду си, защото любовта покрива множество грехове. А дявола казва, не, разкрий ги всички тези. Нека всички да знаят
а Словото Божие каза, любовта покрива множество грехове. Ефесяни 5:2. Ходете в любов, както и Христос ви възлюби и предаде себе си за нас принос и жертва на Бога за благоуханна миризма. Пример е Исус Христос. И ще прибавя още един стих, Първословници 3:12. Господ да ви направи да растете и да преизобилвате в любов един към друг и към всичките, както ние преизобилваме към вас. И може да продължиме този списък безкрайен в Словото Божие, защото този принцип, който е поставен там от самото начало, и Павел ще го изрази по друг начин. Христа Исуса нито образването има някаква сила, нито не образването на вяра, която действа чрез любов. И това е било в основата на изграждането на църквата. И тогава вече, когато живееш това задоволство и си мотивиран по този начин, ходиш по Божията воля, Бог винаги се проявява силен в твоя полза. Амин. Павел пише в Филипяни 4:13: за всичко имам сила. За всичко имам сила, чрез онзи, който ме подкрепява. Това не означава, че той има сила да се съпротиви на враговете, тогава, когато го арестуват, го измъчват. Не, той казва, аз имам сила и да се справя с похота на плътта, с щеславието на живота, аз имам сила да се справя с пожеланието на очите. Всички тези неща, да, за всичко имам сила, чрез Исус, който ме подкрепява. Амин. Може да го кажеш по същия начин и ти, че имам сила, да, защото Исус е в мене и мога да се справя с тези неща. Предизвикателствата понякога са толкова силни, че човек се заслепява и забравя. Но Исус е този, който ще ни даде силата. Когато ходим в волята му, нищо останало няма да има такова значение. За тази сила Словото каза, че е свръх естествена. И ние вярваме, че Бог ще ни подари тази сила и способност. И накрая, нека да кажем това за наградата. Защото то е глупаво човек да мисли, че ще върши някои неща пред Господа и Бог няма да го възнагради за това. Има едно просто обещание, една елементарна награда, така да кажем, в Словото Божие, че ако ходим по волята на Господа и живеем по волята на Господа, какво? Ами слуша молитвите и отговаря. Амин. Колко от вас знаят тази истина? Йоан пише в 1 Йоан 5:14. Увереността, която имаме спрямо Него, е това, че ако просим нещо по Неговата воля, Той ни слуша. Амин. Бог не е безразличен към това. Вижте, цялата ни същност е подчинена на Неговата воля. Но ако се покориме и я приемеме, да, това дава знак на Господа. И ние започваме да ангажираме себе си и молитвите си с Неговата воля. Хората се молят за какво ли не, сигурно съвсем малък процент молитви са чути от Господа. Кои са те? Тези, които са по волята на Господа. И тук е място да кажем, че единствено Святия Дух в 100% може да ни води в една такава молитва, която е по волята на Господа. Не знам колко от вас са го пробвали, обаче остави Святия Дух да се моля чрез тебе, защото Той най-добре знае коя е волята на Бог. Кое е най-важно сега? Кое е приоритета на всичко останало? Като че ли Словото Божие каза тук така: Бог обича всички, обаче слуша само някой от тях. И отговаря само на някой от тях. Не е ли така? Познаеш сигурно поне един човек, който Бог му отговаря на молитвите, нали? И ти казва, защо винаги, когато се помоли, Бог отговаря на молитвите? Ами, едно от нещата е със сигурност, че молитвите са по волята на Господа. Нали? И ние имаме тази увереност. Когато стоим в Господа и ходим във волята, имаме тази увереност в вечния живот. И тази увереност е невероятна сила. И тя като че ли е едно от най-важните неща, които трябва да бъде в сърцето ни. Защо?
е толкова важно да бъдем уверени в спасението си. Всяко отидете при някои други християнски, така наречени църкви и ги питате, сигурен ли си в спасението си? Повечето хора казват, не знам, един ден ще видим. Аз не мога да разбера, патриарси, такива велики издигнати служители на Господа умират и те после ще молят да им бъде успокоена душата. Значи хората ги признават за светци, за супер светци, обаче пак се молят да им бъде спасена душата. Това е абсолютна глупост. Словото Божие ни казва, приемем ли Исус Христос за личен спасител, обърнем ли се с вяра към Него? Да, ние сме преминали от смърт в живот. И тази увереност, когато ходиш по Божията воля, се засила и става все по-голяма и по-голяма. Ти приемаш тази дързост, като Божие дете, да служиш на Него. И обратно, излизаш от волята на Господа, тази увереност постепенно се отива. И дяволът ти казва, жалък грешник, никой няма да чуе молитвата ти, нали? Никой няма да ти обърне внимание. Няма нужда да викаш към Господа. Аз няма да коментирам точно такава ситуация, но при всички случаи губиш тази увереност. И вече си плах и няма дързост в тебе, не можеш да направиш нищо. Защо? Защото си излязал от Божията воля. По същия начин, когато те спре полицай, ти знаеш, че сгреши и не можеш да се държиш нахално, нали? Няма на какво да стъпнеш и почваш да си калкавиш, нали? Да се разминеш. И така Божието дете губи самочувствието си. Словото Божие ни казва, че ние трябва да имаме тази увереност, да ходим в тази воля, Той да ни слуша. Нека Бог ни помогне, живейки в този свят, срещайки всички тези неща, за които пише Йоан, и по желанието на очите, и похота на плътта, и изчисляването на живота. Не сме привлечени от тях, но се фокусираме върху волята на Господа. И ние трябва да я изучаваме, трябва да размишляваме върху нея, трябва да я оставим да навлиза в нас, в духа ни, онзи метод на преживенето, нали, бавно разсъждаваш върху нея. И в Стария Завет Бог им каза какво? Навсякъде трябва да има тая воля. Навсякъде трябва да я виждате. Това е старозаветният модел. Аз го видях веднъж, това еврейско момче, даже бяха две на едно летище. Те въобще не се заинтересуваха, че има 1000 човека наоколо. Дойде часа на молитвата и се изкараха тук, навика си на ръцете едни такива, сложиха тук закона или какво е, навсякъде изкараха Стария Завет и започнаха да изучават Словото Божие. Не се срамуват от нищо. Говоря за тези ортодоксални евреи. Ние никога не трябва да спираме да изучаваме Словото Божие и да приемаме все повече и повече тези истини. Идва време, когато твоят дух до така степен се прилепва към Словото на Господа, че самият Той не ти дава възможност да излезеш от Него. И ти започваш да разбираш, че има един друг свят, има един друг начин да живееш. Както каза апостол Павел, да бъдеш волен от духа. Да бъдеш волен от духа, а не от емоциите си, от желанията си и всичко това, което виждаш, бъдеш волен от духа. Защото които са водени от Божия дух, те са Божии синове. Амин. Слава на Господ. Бог да ни благослови и да ни помогне да ходим в волята. Нека си изправим се, молим. И да му предадеме това желание. Отче, ние ти благодарим тази вечер, че ни говориш чрез Словото си, чрез апостол Йоан. И ние сме ти толкова благодарни, Боже, че не си ни оставил, не си престанал да ни напомняш всички тези неща и да ни съветваш, Господи, как да го правим, как се движим в Твоя дух. И ние ти благодарим, че си ни дал откровение за тази воля. Господи, и си готов отново и отново да ни разкриваш повече и повече. И се молим за глад и за жажда към Тебе, към Твоето свято Слово. Това общение с Тебе, Господи. И ние се молим за онова тълкование, което само Ти можеш да дадеш. Благослови всяко Твое дете, което се чуди коя е волята Ти. И нека тази вечер да дойде уверен за сърцето, че ако предадем на Тебе пътя си и уповаваме изцяло на Тебе, Господи, Ти ще извършиш очакването ни. Слава да бъде на Твоето име. Покланяме се пред Тебе, търсим лицето Ти и Ти казваме, Господи, Ти си повече от всичко, повече от този свят, повече от богатствата на този свят. И ние се молим, нека Твоята любов изпълни всяко сърце и всяко взаимоотношение, Господи, което имаме
да бъде покорено на това. В името на Исус се молим. Алелуя. Алелуя. Нека хвалим Господа. Нека му се поклоним още малко.